Вижте в Агрофорум тази седмица. Земеделските производители, които работят в необлагодетелстваните райони на страната, освен по схемата за единно плащане на площ и националните доплащания, имат право и на европейски субсидии по мерките 211 и 212. С всяка година расте броят на бенефициентите по тях, като се очаква и размерът на подпомагането да бъде увеличен. До декември месец тази година, даже мислим и много по-рано, да бъдат одобрени по-високите плащания и от 1 декември до 30 юни до година, следващата година, да може земеделските стопани да получат тези по-високи плащания. Ще ви срещнем с един от бенефициентите по мярка 211, който вече няколко години е компенсиран заради това, че стопанисва пасища в планински район в землището на село Дръмша в близост до Костинброд. Еми до сега сме доволни. Горе-долу покриват разходите за коситбата, за балиране, за прекара сеното, да си набавиш за зимата за животните. Защото иначе е са при това скъпо гориво и така нататък. 12 до 14 лева е на декар да го косат. 60 до 80 стотинки е на балата да го балират. Чист от болести, посадъчен материал, маневрени трактори и прецизни пръскачки за растителна защита. Какво по-добро за всеки лозар? Именно тези три условия са предпоставка за успешно гроздо и винопроизводство и ние ги видяхме на лозов масив край село Совата. Посадъчният материал е чист от гъбни болести, чист от бактериален рак. Отличава се с висока прихващаемост на 99%. Това, което отличава нашите трактори, е надежността, електронното управление на двигателя, възможността за поддържане на постоянни обороти при различни режими на движение. Изпръскването на работния разтвор става на много дребни капчици, около 90 микрона, което е предпоставка за ефикасна растителна защита. Тази седмица в Агрофорум ще видите една нетрадиционна инициатива. Битката с природните капризи от полето се прехвърли на спортната площадка. Земеделски производители мериха сили в национален турнир по стрелба. Спечелих първа награда с 20 попадения от 25 възможно. Тая година аз съм имал късмет, до година друг да има. Хубаво е това нещо, аз пак ви казах, че е много, много добро това, тази инициатива, да има състезания, нали, да се съберат хората, да се видят, да се разминат опит. Как само с едно минаване можете да направите необходимите обработки на почвата преди сеитба? Ще ви покажем нова мултифункционална машина, с която ще спестите гориво, труд и време. Принципи с много големи изискване спрямо машините и техниката и как да е, какво да инвизираме. Като една булка, отдеждаме от всички страни, чак тогава решаваме да я вземем. Смятате, че инвестицията се струва? Да, много добра инвестиция. И особено като има добра организация на работа с такава машина, с такива култиватори, човек може да получи рекордни добиви. В Агрофорум ще видите още маневрен телескопичен товарач, оборудван за професионална работа на полето и във фермите, както и тороразпръскваща цистерна, която може да закупите, ако кандидатствате по гарантираните бюджети на мярка 121. И в края на предаването ще ви покажем как се развива бизнесът с мидени ферми у нас. Има една ирландска инвестиция, английски, български. Явно има голям пазар в България, в Европа за мири, щом като се изграждат, инвестира се.